надпревари. Силда Карвалио се измъкна добре фронтално срещу вратата и опитва удар. Не е особено сигурен, но в крайна сметка свърши на гостите. Сега следим един човек в наказателното поле. Това е Петър Петров, центриране точно към него. Ето това. Разминават се всички футболисти. Ян Йорданов връща напрежението в наказателното поле. Ето това беше добра възможност да отбележи гол. Ето още веднъж нямаше засада. Беше чукната топката с глава. Ян Йорданов. Скочи Базилда Карвалио. Спря си топката Даниел Димов и шпагата на Ивайло Цветков според мен също свърши работа. Въпреки че бе доста закъснял, Даниел Димов не можа да отправи точен удар в очертанията на Боян Пейков. Христо Йовов отново намери добре празното пространство. Връща топката към Гари Родригес, който стреля, и Боян Пейков. Христо Йовов е най-активният футболист в отбора на Николай Митов. Въпреки напредналата си футболна възраст, Йовов показва, че Митов поема сериозен риск. Ето това положение можеше да обърка тотално сметките му още в първата си атака. Добро отиграване. Онзи матч, за който постоянно ви напомняме, тъй като сценария до някаква степен се повтаря до тук. Гари Родригес пробива, центрира остро и това е уникален пропуск на Жоао Силва. Абсолютно нито един играч на миньор, който да му пречи. Забележете откъде. Спокойно Жоао Силва можеше да вкара тази топка и с крак. Реши да го направи с глава, явно се чувства по-сигурен в играта с глава. Забоде в тревата и се получи нещо комично. Ето заради подобни пропуски Жоао Силва много често беше критикуван за сините. Сега изцяло сменена полузащита за сините. Само Михилич остава на терена от титулярите. Хубав пас за Жоао Силва. Засада няма Жоао Силва. И това е 1-0 за Левски. 63-та минута. Деветката на сините най-накрая прави това, за което му се плаща, именно бележи във важен момент от матча. От защитата на миньор нямаше и засада при това подаване към Жоао Силва. Ето още веднъж как успя да копне топката над излезлия да го посрещне Боян Пейков и тя се озова в неговата мрежа. Левски повежда с 1-0. Аплодисментите са и за крайния бранител Роман Прохаска, който изведе добре зад защитата на Жоао Силва и той много елегантно прехвърли Боян Пейков за 1-0. Първата по-сериозна грешка в защитата на миньор. Липсваше подсигуряването. Ивайло Цветков и Адриан Олегов останаха далеч от Жоао Силва. Той дебнеше на ръба на засадата. Не беше покрит както Михелич. Може да стреля. Жоао Силва чака пас. Най-после топката стигна до него. Гари Родригес е свободен. Жоао Силва. Лошо това нападение на миньор, поне до тук. Като че ли има нарушен екип. Вече 5-6. Директен удар към вратата и това е 1-1. Феноменален гол в 81-та минута. По топката се удари в градата и влетя в мрежата. Много красив гол. Гол с огромна стойност за миньор Перник и в огромна вреда на Левски. А вината за този гол може да лежи изцяло на плещите на Пламен Илиев, който не покри както трябва близкия си ъгъл и допусна срещата. А резервите на Левски също влязоха на терена. Там много неприятни сцени. Не трябва да се стига до подобни разправи в края на този матч, но явно нервите започват лека по лека да вземат връх. Левски е на път да изпусне победата. Какво се случи там? Ще гледаме внимателно повторението. Играч на миньор остава да лежи на тревата. Че в момента, в който станаха тези разправи, видяхме много добре. Владимир Гаджев е достатъчно умен футболист, за да ще завърши двубоя. Бързо е подновена играта, нов удар. Положения трябва да бъдат реализирани, за да може да се стигне до една очаквана победа, но неочаквано трудно. Левски сега атакува. Топка отново пратена към левия фланг, който работи доста добре през второто по време. Уникален шанс за Стефан Велев. Има ли кой да вкара? Да, това е 2-1 за Левски. Гари Родригес отново спасява сините в 90-та минута. Левски е на път да спечели този матч. Уникален двубой през второто по време. Много попадения на Левски. Вижте още веднъж колко сам е Стефан Велев тук. Изстрелът му намери тялото на Стефан Станчев и след рикошет изведнъж сам остана Гари Родригес. Няма как Стефан Станчев да бъде винен, след като бе оставен сам между двама нападатели на Левски. Сектор Б вече е много по-шумен, защото сините се измъкнаха от много трудна ситуация. Всичко личеше, че този матч спокойно може да завърши наравно, а утре Лудогорец гостува на един от най-слабите отбори в групата. Интернационалния Етър. Матч, който изглежда почти със сигурен изход и равенство